Интересът към програмата за развитие на селските райони надхвърля многократно нейния бюджет. Това е основната тенденция, отличаваща сегашния от миналия програмен период. Тя пролича във всичките досега отворени мерки. В същото време все още действа принципа «дай да вземем едни европейски пари». Да, обаче се забравя, че съфинансирането увисва като воденичен камък на шията. Ако една инвестиция е толкова належаща, че бих я направила непременно и без европейско съфинансиране, само тогава кандидатствам по програмата за развитие на селските райони. Този подход на Мариела Йорданова казва почти всичко за здравие, а не спекулативен подход към евросубсидиите. Дали обаче през този програмен период това е повсеместно верою? Не, все още не. Затова именно се предприе правилната стъпка – ограничаване на интензитета и тавана на помощта при едни от най-привлекателните подмерки – 4.1 и 4.2. Така с финансирането се обхваща по-голяма група хора, като се обуздават самоцелните проекти. И нещо още по-важно – друга новост. Месеци след одобрение и сключен договор, кандидатът е длъжен да направи първите инвестиции. Дават се два времеви лимита, в рамките на които се правят проверки. Така едва ли ще се стигне до паниката в края на програмния период, вече позната. Наяве излизат отпаднали проекти поради невъзможност кандидатът да се финансира. В същото време други чакат на опашката за одобрение, а изтичащото време води до връщане на европари в Брюксел. И още дисциплиниращи мерки се взеха. Отварянето на мярката, субсидираща къщите за гости, се отложи, защото се оказа, че има много, които не са луди, че едат баницата и се спретнаха вилички за чудо и приказ на наш гръб на данъкоплатците. Чу се възруптаване, нелишено от логика, че защо заради тарикатите ще пострадат и хора, които наистина могат да се препитават със селски туризъм. Един забранителен списък за напояване на култури по подмярка 4.1 също може би основателно предизвика недоволство. Толкова инвестиции са направени и сега изведнъж много орехи, например, имало. От една страна пазарите са си грижа на стопаните, от друга обаче в много страни се субсидира само онова, което е залегнало в тяхната стратегия за развитие, онова, с което техните фермери са конкурентни на европейския пазар. Осъществи ли се главният приоритет на действащата програма за развитие на селските райони с предимство да се финансират така наречените чувствителни сектори? Замминистър Грудев отговаря да, с аргументи при това. Анализ на отворените досега мерки сочат, че 1/2 от евросубсидиите се отишли в зеленчукопроизводство и овощарство, а другата половина в животновъдните ферми. Тази статистика повдига другия болен въпрос. Защо зърнопроизводителите бяха почти напълно изтикани от програмата за развитие на селските райони? Нямаме административен капацитет. От влизането ни в Европейския съюз до ден днешен, само това оправдание чуваме от Държавен фонд Земеделие, когато се повдигне въпросът, защо не се спазват договорените срокове за разглеждане на проектите и сключването на договори. И то не става дума за просрочване с няколко дни, а с месеци. Ярък пример е отложеното за до година повторно отваряне на мярката за инвестиции в преработка и маркетинг 4.2. Защото, да, вярно е, тези проекти са сложни. Построяване на сгради, купуване на машини и т.н. Но това не трябваше да се допуска, тъй като тази мярка носи най-голяма добавена стойност, търсен ефект в програмата за развитие на селските райони. Кой знае защо мярката за иновации е предвидена за следващата година? Защото в другите европейски страни вече изпълняват проекти. Интересът към програмата за развитие на селските райони, за разлика от предишния програмен период, е огромен. Важното е всички кандидати да проумеят, че ако бизнесът им не е стабилен и конкурентно способен, европейските пари не са панацея за промяна.